Здравейте, казвам се Александра и съм на работа и ми е супер скучно. Затова ще ви покажа как си правя кафето. Да, работим с такива машини. И така общо зато работя работя от седмица някъде. Горе-долу добре, нормално. И да, това мога да ви кажа. Да, сега си направим кафето на машинката. И понеже аз си пия кафето с мляко и с захар. Да, аз не пия реално кафе, аз пия подобие на кафе. Но иначе не мога, аз като цяло не харесвам самото кафе, но ми е нужно. И общо това, сега си правя кафенцето и май ще влязат хора. Долу на кафенцето и слагаме малко мляко. Добре, малко соляхме. Аз си слагам по 2 захарчета. Аз съм готова с моето кафе и това е за всички, които пият кафе в 6-7 часа вечерта.